Часът е 5:47. Обувам се едни стари обувки, защото ще раздаваме брошури в град Банкя. Идвайте с мен. Време е да залепим и един стикер. Ето така изглеждат стикерите. 6 часа вече съм напълно коректен. Първите брошури ги сложихме в София, на едно място, което исках отдавна, но сме в Банкя в 6 часа и 8 минути. Здравейте, докато раздаваме в Банкя, докато разлепвам стикери в Банкя, исках да се спра на ето тези контейнери за текстил. Предполагам, че ги знаете всички. Жълтият, в който може да слагате пластмаса, хартия, и зеления, в който може да слагате стъкло. Днес е световният ден, 5 юни, на околната среда, с решение взето през 1972 година от ООН, а цялата седмица от 1 до 6 юни, до утре, е обявена за седмица на околната среда. Моя помощник Боби, активен. Внимание на това как се хранят, примерно, аз това казвам винаги, че в народопсихологията на българския народ това е алкохола винаги присъства в абсолютно всички фолклорни песни, от раждането до смъртта. Може да дадем много примери за това. Един от огромните проблеми това е алкохола и ранната употреба на алкохол още в детска възраст. Друг основен проблем, който предизвиква сърдечно-съдовите заболявания, това е проблема освен с алкохола, това е проблема напоследък с наркотиците. Не знам дали знаете, че наркотиците също са един от факторите, които предизвикват вазоконстрикция, или казано по друг начин, предизвикват свиване на кръвоносните съдове. Друг важен проблем, това е още в детската възраст, неправилното хранене. Как ни продължава деня? Часът е 19 часа. Тук сме с колежката на станция Люлин, така че денят е доста дълъг. От 6 до 19 това е денят на един кандидат депутат. Всеки, който има интерес, може да се свърже с мен да му разкаже малко повече от първо лице.